Той ще ви да. Той ще влезе там, викай го. Ехо! Калина! Ела да говориме, Калине. Обича! Чай ги изчакаме да си проведат разговора. Калине, кога ще дадеш отговор на тия въпроси, къде ги зададохме? Аз дам отговор на гражданите всеки ден. Кога? На мен кога ще ми дадеш отговор? Трябва да си намери първо работа някъде. Работа е как да си намеря, като ти слабая на борсата, работа ми не дават. Точно обратното. На теб съм търсил работа, ама не те искат. Добре, айде да викнем госпожа Андреева, искаш ли? Да я питам. Аз лично мога да извикам. Да я питам. Добре, звънни. Мога да извикам. Тя ми каза лично, че ти си казал така. Селски сте. От едно село. Виж са. Чакай малко. Търсил съм работа, искам да му помогна. Не съм дошъл да работа да ми търси, искам да ми отговори на тия въпроси, които са зададени. Те я се познавам с Гледай сега, аз понеже съм грозен и... индивид и не искам да отекчавам аудиторията. Искам да те снимам тебе, защото си красив. Така. Кога ще дадеш отговор на тия въпроси, които зададох в ефир? Аз отговори дам на хората всеки ден. Така, идем сега един друг въпрос към теб. Я ми кажи сега, къщата в село Оходен, кой направи къщата на село Оходен? Ти ли я направи, коя фирма я направи и дали има конфликт на интереси? Това ме интересува. Ще дадеш отговор. Не се излагай. Ще дадеш отговор на този въпрос. Това не е излагация. Къщата в Оходен стоиш и да ми 6 ние минея. Къщата направена от контейнери. Майка ти живее в нова къща, защото аз съм от Оходен и знам всичко. Майка ми живее в къща от контейнери. Кой налагаше да се асфалтира улицата, която нямаше нужда от асфалтиране? Моята къща в съседство няма път до нея. Няма път до нея моята къща. Не се занимавай с... Не, искам да кажеш, кога ще дадеш отговори на тия въпроси. Как се купува жилище на центъра? Аз непрекъснато давам отговори, попълвам декларации. Кой направи къща в село Охон? Това благодарност към майка ти, че те оставила в сиропиталище ли? Не ме прегръщай, ако обичаш. Аз не те докосвам. Ама обичаш да нападаш деца жени, нали? Никой не съм нападал. Айде отговори сега на тия въпроси, които те зададох и ще ти бъда много благодарен. Ще бъдеш благодарен на себе си, когато се научиш на възпитание и на уважение. Ма какво ми е невъзпитаното? Кажи, кое са невъзпитан? Добре, това го чухме. Още един път, ако го повториш, ще я за първи път. Ти за мен си недостоен човек, който напада. Още един път, ако го повториш, ще я за първи. Надявам се, че си изкарваш пари с това да... Кажи кога ще дадеш отговори на въпросите. Кажи кога ще дадеш отговор на въпросите. Непрекъснато давам отговори на въпроси. На ти, добре. Аз съм ти задал конкретни въпроси. Защото изгониха от БКС. Ти кажи. Ти кажи. Ли си хора мързелува? Ти кажи. Ходил ли си на работа? Аз съм мързелува, бега бе. Сериозно ли? Сериозно ли съм мързелува или ти ме изгони, защото ти разкрих една схема там за една схема по заетост. Как се държа? Я кажи как се държа. Как се държи този човек? Няколко пъти съм звънял да му помогне да си намери работа. Ти да ми помогнеш. Кой се обади на Андреева да работа да ми не предлагат? Кажи кой се обади от общината. Това можеш да го докажеш? Мога, да. Как ще го докажеш? С полиграф. Чудесно. Вика я, идвам. Вика я. Това е абсолютна лъжа. Айде вика я, да видим дали е абсолютна лъжа. Ти си подадеш оставката, ако не е лъжа. Не ме бутай само, ако обичаш. Не ме бутай, ако обичаш, казах. Не желая да бъда сниман. Ще те снимам, ти си охрана на публично место. Не съм дошъл до вас и не ме бутай, ако обичаш. Аз не те бутам. Говорете ми на вие, приятен ден. Аз не те бутам. Слушай, Това е положението в община Враца. Лицемерието и наглостта нямат край. Нямат. Тия хора трябва да най-скоро време си подадат оставката. Това е положението. Хубав ден.